По-здраво бъдеще. Това е нашата движеща сила. Светът се променя и ние се променяме с него. Вече повече от 125 години поемаме най-големите предизвикателства в здравеопазването. Като слушаме и откликваме на непрекъснато променящите се нужди на хората по света. Мислим дългосрочно, инвестираме в наука и иновации, за да подобряваме живота днес и за поколенията след нас. Развиваме науката, за да гарантираме, че всеки има достъп до нужната грижа. Винаги търсим новото, събираме отдадени хора и различни гледни точки от глобалната ни мрежа, вдъхновявайки се взаимно да отваряме нови хоризонти. Но не можем сами. Затова си партнираме помежду си с партньори, с институции, с пациентски организации. Горди сме с това, което правим. Тук сме, защото ни е грижа. Нашата работа създава бъдеще, в което има повече време с хората, които обичаме. Това е, което ни определя. Това е, което ни прави Рош.